Това, което сме подготвили за вас днес във връзка с офисния пазар е една доста детайлна информация, която всеки един от вас ще има възможност да разгледа в последствие относно това какви са нашите последни наблюдения за движението на цените, за това какви са процесите по отношение на проектите в строеж, техните срокове на завършване и всичко останало, което е необходимо за доста детайлни анализи. Така съвсем кратък преглед на събитията, които наблюдахме през 2008 година. По-голямата част от тази година за нас беше едно продължение на процеси, които започнаха някъде 2003-2004, когато имахме едно стабилно развитие на пазара в посока винаги нагоре. Голяма част от проектите, които в момента също наблюдаваме в процес на развитие, не са резултат от 2008 година, са нещо планирано годините преди това, 2006 и 2007, и всички знаем колко наброй бяха обявените в процеси на строителство проекти. Това, което ние сме предоставили като цифра за проекти в строеж, обявени от инвеститори, е в размер на 905 000 квадратни метра, което е информация директно от инвеститори. В сравнение с наличните за пазара квадратури, които са регистрирани към 2008 година, които са 874 000, очевидно регистрираните в строителство обекти са изключително голям мащаб. Една цифра, която е интересна обаче и особено към настоящия момент е това какви площи са били заети в рамките на 2008 година, това, което сме регистрирали ние в размер на 63 000 квадратни метра, което в сравнение с 2007 е един чувствителен спад от 38%. И може би това е нещо, което всички вие ще обърнете внимание, независимо от това, че проекти в строеж имаме голям брой, има намаляване на това какъв процент от тях са заети. Очевидни са причините за едни такива процеси. Очевидно, че в края на 2008, началото на 2009 има една доста по-сериозна предпазливост от гледна точка на компаниите как да развиват своя пазар, как да планират дългосрочно, което е причина за известен спад в заетите площи. Но как бихме могли да погледнем на 2009 в един такъв аспект? Дали всичко ще бъде замразено, дали всеки ще изчаква или пък може да се подходи към една малко по-различна насока, която е оптимизация и преструктуриране в цел ограничаване на всякакъв вид разходи, част от които са и разходите за недвижим имот. Вчера обявихме в публичното пространство най-мащабната в момента направена сделка в България, която е офисната сделка с БТК за Европейски търговски център. Това е сделка за близо 23 000 квадратни метра, което до момента не сме имали в България, което е много показателен фактор за това, че всъщност този пазар съществува, той не е заспал, не е замрял, той ще се развива в някаква нова форма. Какво означава за БТК тази сделка? Означава, че те събират свои ресурси, свои кадри от разпръснати в най-различни части на София, най-различни сгради, с цел оптимизация, с цел консолидация и с цел най-вероятно и занижаване на общите разходи, които компанията прави. Така че според нас това не е единична сделка, която можем да очакваме за 2009. Това може да бъде доста по-налагаща се тенденция големи компании да търсят подобен род оптимизации на своите разходи и на оперативните си дейности. Освен София, естествено, ние наблюдаваме и Варна като офисен пазар. Очевидно, че там ефекта от последните събития е доста по-сериозен. Имаме няколко анонса в публичното пространство за проекти, които ще бъдат отложени за известен период от време в рамките на офисния пазар. И това може би е съвсем логично на фона на това, че Варна и офисния пазар там е малко или не малко, доста по-различно от този от София, от гледна точка на това какво
какво ниво на разход са готови компаниите да плащат там като наеми и също така какви са и средните квадратури, които компании в Варна заемат на фона на това какви са софийските им филиали. Така че за нас това е едно вкарване на нещата в баланс и може би префокусиране върху по-смислени за региона инвестиции в недвижимите имоти. В началото на 2008 година много често се използваше термина пренасищане по отношение на търговските площи. Пренасищане обаче не се получава с проекти на картинки. Те трябва да се реконструят на по-назнайматели, отворят и започнат да функционират. Значи към момента отново ще говорим за едни площи за цяла България от 170 000 квадратни метра отдаваема площ, което се явява около 22 квадратни метра площ на глава от населението, което е един доста нисък показател за Централна и Източна Европа към днешния момент. Така че няма пренасищане и нямаме прекалено много налични площи към дадения момент. Това, което можем да отбележим за 2008 година е, че доста голяма част от нещата, които очаквахме да бъдат стартирани, всъщност не бяха стартирани и единствените проекти, които реално в момента върват към своето развитие и строителство, са тези, които успяха да осигурят финансиране преди ограниченията в този сектор, които са доста малка част от всички обявени проекти през последните 2 години. Според това, което е обявявано в публичното пространство, това, което се очаква да се случи в рамките на 2010-2011, в рамките на 813 000 квадратни метра, но въпреки всичко тази цифра най-вероятно доста често ще бъде предмет на адаптация и на промени, в зависимост от това как се развиват отношенията между инвеститори и финансови институции. Дори компании, които имат сключени договори за банково финансиране в днешните ситуации, изпитват трудности и доста често се налага да предоговарят условията си, дали в така успешен за тях крайен вариант или не, това е факт. Така че може да се каже, че абсолютно непредвидимо е това как ще се развиват голяма част от тези проекти във времето, с малки изключения, които са видими като строителство. Това, което се очаква към 2009 и съвсем кратък период от време, са проектите на Carrefour в Бургас, който се очаква да открие през март месец тази година, и също така МОЛ Пловдив на RSB, които също планират откриване за март тази година. За всички останали проекти, които в момента са в активен процес на строителство, откривания най-вероятно ще се случат в началото на 2010. Може би от гледна точка на търсенето също имаше един ключов момент в края на миналата година, което даде точно обратния сигнал на забавянето в предлагането. Значи, да, това е една информация, която обявихме в края на миналата година, която беше всъщност първият договор на испанската компания Inditex в България с 4 обекта, Zara плюс още 3 марки на компанията. Фирмата подписа договор с Крамола Варна, което беше един от така положителните сигнали за пазара на търговските площи, означавайки, че всъщност нещата там въпреки всичко продължават и големите компании, които са се спряли на България като следваща стъпка за своята експанзия, не биха се повлияли от моментните събития за това да преценят дали да влезат в този момент в България или не. Очевидно, че тяхното решение е дългосрочно, тяхното решение е за 10, 20, 30 години напред, а не и уязвимо от ситуации, които най-вероятно в рамките на 3 години бихме очаквали да се нормализират. Това, което също е много важен сигнал от пазара, е информацията, която се получава от първите резултати от търговски центрове в провинцията. Очевидно, че очакванията са били в известна степен оценени. Очевидно, че нещо, което може да се каже в днешен ден, доста лесно се оказва един търговски център да бъде напълнен. Не чак толкова лесно обаче се оказва той да бъде поддържан, добре функциониращ и печелиш за всички свои ползватели, което
една тенденция, която първа ще се следи с повече интерес.